Така, здравейте! Започваме днешния вебинар с Марина Георгиева, наша интегративен нутриционист, която днес ще ни разкаже как паразитите влияят на начина ни на живот, как да разберем и в крайна сметка как да успеем да се спасим от това зло. Маринка, Зло. микрофона е в тебе. Добър ден на всички. Много се радвам, че пак са дошли да послушате интересни неща. А, Казвам се Марина Георгиева, който ни ме познава. Интегративен дипломиран нутриционист съм. Работя с някои държави, защото работя онлайн и имам тази възможност да помогна на повече хора. Куратор е водещ на здравни маратони и лектор на обучителни програми. И днес нашата тема да се избавяме от излишното, което наистина ни пречи и ни причинява много вреди и много дискомфорт. Когато говорим за населението на планетата, да, то е огромно, то е близо вече 8 милиарда и 19% и половина са заразени. Това е статистика хора, където са се обърнали, нали, към лекар, където са им направени изследвания, където е доказано, че имат, нали, това недоразумение в организма си като хелминти. При положение, че такива хора може би има страшно много и днес ще разберем защо, нали, всъщност аз не го казвам хей така, а, такива хора има много, които изобщо не се обръщат, където паразитоза, нали, не е доказана и те в тази статистика, която ви говори в момента, те не участват. И в началото, когато човек започва да има проблеми, тези проблеми той изобщо не може да предположи, че те са свързани с паразитоза. Между другото, когато говорим за паразити, паразит от сега, нали, ние повече ще говорим за хелминти, нали, по време на този вебинар, но паразит е това всичко, което ни ощетява. Това са и бактерии, и вируси, и гъби, гъбички. Гъбичките са много коварни. Абсолютно всичко, което изсмуква енергията, ресурса на човека, това се смята за паразит. Но когато говорим за хелминти, нали, днес повече ще говорим за тях, а, те много, тяхната симптоматика, тя просто, човек мисля, че има нещо друго, но де-факто това може да е свързано и с паразитоза. Ето сега обърнете внимание на следните симптоми. Неразположение, слабост, умора. Кога има човек тази симптоматика? Може да е всичко. Кога той ще помисли за паразити? Никога. Той просто ще помисли, че е уморен, че не доспива. Примерно, жената може да помисли, че има там железодефицит. Жената, където има анемия, там вече директно говорим, че е много ясно, че тази жена ще има и слабост, и умора, може да помисли, че храненето не му е достатъчно добро, че има прекалено много стрес, но тази симптоматика не е само това, за което, нали, сега съм изброила. Понижен или повишен апетит. Защото понякога казват, човек, нали, сте чували този израз? Да нямаш глисти, защото ядеш много, а нали си много слаб. Няма такова нещо. Има хора, където на фона на паразитоза те започват да губят апетита си. Защо? Защото вече самата колония на паразити е толкова голяма, че тя почва да задръства проходи в червата. И човек по този начин той не иска да яде. Защото той просто не извежда от себе си нещата, а тези паразитчета, те постоянно, те ни убиват. Те нямат никаква сметка един човек да умира, защото все пак това е хазяин. Това е човеченце, което ги храни и той ги храни много добре. Имайте в предвид тези, където обичате сладичко, млечно, много добре ги храните. Те са ви много благодарни и постоянно ръкопляскат, нали, с двете ръчички, че консумирате всичко това, особено когато имате лоша симптоматика, но вие продължавате да се храните така. Така че апетита не е задължително да е повишен, той може да е понижен и това е още по-зле от повишения апетит. Диария или запик. С диария или запик свързват много неща. Това може да е проблем с жлъчката, нали? Това може да е дисбактериоза, но никой не мисли, че това нещо може да е на фона. Нали?
когато говорим диария и запек, където постоянно се променят, нали, и се сменяват, това говорим за още по-сериозни неща, където дори не искам да казвам тази дума. Нали, а, този проблем имат вече все повече хора, нали, особено с дебелото черво. Но никой не мисли в посока, нали, паразитчета или нещо такова. Алергия. Когато човек има алергия, не е важно какви кожни обриви, също така, примерно кашлица, необяснима кашлица, суха кашлица, без храчки, без нищо, постоянно мъчеща суха кашлица. Да, тази суха кашлица може да е на фона на това, че се качва човек има киселини, обаче не стандартни киселини, където, нали, има този рефлукс. А просто това нещо, киселините започват да се качват горе, обаче не се качват много високо, а съвсем лекичко. Човек киселини няма, обаче има постоянна една такава суха, неприятна кашлица. Ето това нещо могат да са киселини. При положение, че човек казва, аз киселини нямам. Другото, което е, белите дробове, нали, астма, при децата, когато виждам, че едно дете много често боледува зимата, трябва много, много бързо да бягаме към противопаразитарна детска програма. Такава програма има схеми, в смисъл за дечица, за това нещо ще поговорим. И абсолютно всички кожни прояви, това може да говори за паразитоза, за това, че имаме гости в организма си. Гадене и повръщане, няма отравяне, обаче има гадене и повръщане, болки в стомаха. Значи гадене и повръщане може да е на фон на това, че жлъчката не е добре, клапите, нали, на стомаха не е добре, жлъчката се качва нагоре, тя започва да дразни, почва едно повръщане, може да има човек проблем с жлъчката и да казва, това ми е, нали, от този проблем. Но не е само. Просто в момента обърнете внимание за какво говорим и къде отиваме. Загуба на тегло при добър апетит. Загуба на тегло при добър апетит, това не е задължително рак. Защото това е първото, което, нали, не исках да го казвам, но няма как да не го кажа, защото при диария и запит, където постоянно се сменяват, там също човек най-малко трябва колоноскопия да се направи, да е спокоен, че в червата всичко е наред. Загуба нали, на тегло при добър апетит, при положение, че абсолютно нищо човек не е променил в храненето си. Ето тук говорим, ето за това нещо, с което започнах. Да нямаш глисти, нали? Апетита е голям, обаче човек не качва изобщо. Хъркане или скърцане се зъби по време на сън. Бруксизъм. Бруксизъм, това е скърцане на сън с зъбите. И, нали, на какво се дължи това нещо? Това може да е просто един спазъм, където, нали, в челюстта и човек почва много силно да стиска. Предлагат и профилактика, лечение на това нещо, на бруксизъм, когато ето тук слагат ботокс, за да отпуснат мускулатурата, нали, на челюстта, човек да не стиска зъбите по време на съня. Но причината за това нещо не е винаги да е нещо спазмиращо. Нали, хъркане по същия начин. Причини могат за хъркане да са много, но една от причините е това нещо, за което днес се срещнахме. Сърбеж в областта на аналното отверстие. Това е, между другото, да, често при острици, но не само при острици, но те са такива най-такива елементарни и най-разпространени, особено при децата. Но това не значи, че възрастен човек няма да има острици. Това нещо ще говорим малко по-късно. И аналното, нали, отверстие, тук може човек да има хемороиди. Най-елементарното, защото те болят, кървят, има сърбеж, много неприятен. Не винаги, но го има, но много често това е сърбеж. Този сърбеж може да е на фона на паразитоза. Другото, което е, трябва човек да обърне внимание кога има този сърбеж. Много често сърбежът става по-силен и по-активен в вечерните часове и през нощта, нали? Защото точно тогава паразитчета те много добре се активират и сърбежът става по-такъв неприятен. Болки в мускули и ставите. Ето по повод ставите.
Мускули. Може да е най-различни причини. Може да е от тренировка, може от това, че човек се е пренатоварил, може човек да при някой не е изключен микрофона, може човек да се пренатоварил, може просто обездвижване и той започнал да се движи и затова има някакви мускулни спазми. По повод ставите, това вече е, нали, доста по-интересна история, защото когато човек има проблем с ставите, разбира се, той започва да се лекува. Ние в момента говорим за профилактика. Нали? При нас ние никога не говорим за лечение, защото ние профилактираме, търсиме причина и профилактираме, за да ни лекуваме последствия. Защото лекуване на стави, това е последствие. И една от причините, да, когато говорим за ставите, човек може да има хиподинамия, нали, да няма изобщо движение, напротив, да има прекалено много движение. От друга страна, човек, когато има проблем с ставите, в 90% от случая, този човек има проблем с жлъчката, защото жлъчката е изключително важна за ставите. Той човек, примерно, да ни пие вода, да кажем изобщо, защото има хора, за които една чаша вода, това е страшно много нещо и те мислят, че когато пият чай, безалкохолни и така нататък, това е вода. Не, това е не вода. Това е течност, но не е вода. И когато говорим за ставите, нали, все пак трябва да има и синовиалната течност, когато тя се изтощава, нали, вече почва да се търкат ставите, оттам получаваме проблем. Виждаме комплексно, нали, говорим и за жлъчката, и за водата, и за движение, за абсолютно всичко. Но много често проблема може да са паразити, защото те прекрасно се настаняват и в ставите и започват да правят безобразия, които после вече човек започва да се лекува, защото му е поставена някаква диагноза и така нататък. Затова профилактика винаги на първо място. Безсъние. Да, има ли хора тук, които, примерно, имат такива моменти от безсъние? За какво мислим? Веднага мислим, че е проблеми с кортизол. Вечерта мелатонин трябва да се появи на хоризонта, обаче мелатонина го няма. Има само кортизол. Разбира се, че човек заспива много трудно. Другото, което той е превъзбуден. Другото, което е, той има страшно много стрес. И ние винаги отдаваме това нещо на явните неща, за които се коментира. Но много често проблема на безсъние е точно паразитоза. Или неща, които ни пречат нормално да живеем. Не говорим, пак ви казвам, не говорим само за паразити. Има и вируси, и бактерии, където когато са много активни, грибички, когато са много активни, те причиняват страшно много дискомфорт. Безсимптомно повишаване на температура. Също възпаление или увеличение на лимфните възли. Ето тук внимание, особено внимание, защото лимфа какво е това? Това е нашата канализация. Запушена тоалетна някой да е виждал при живота си. Лимфата ето това. Когато тя е запушена, това е абсолютна катастрофа за организма. И причина може да е това, да, увеличение на лимфните възли. Пак говорим, може лимфата да е много гъста. Нали? Може човек да е обездвижен, защото за да движи лимфата, тя движение има отдолу нагоре. Когато има движение отдолу нагоре, човек какво трябва да прави? Най-елементарно той трябва да ходи. Лимфата, тя не тръгва от главата на към петите, тя идва от петите към главата. Но и причината може да е това, за което в момента говорим. Виждаме страшно много симптоми и че абсолютно всичко това може да говори за паразитоза при човек. При децата веднага ви казвам, при децата паразити винаги са много, зависи в какви количества. И когато виждате болнаво дете, което не спира да боледува, може изобщо нищо да не се намери при него, но много често намират острици, много често, защото те са най-елементарни за намиране. Може нищо да не се намери, правете профилактика и детето ви няма да боледува. Това със сигурност мога да ви кажа. Източници на хелминти.
Какви могат да бъдат? Разбира се, това са немити плодове, зеленчуци, замръсена вода, това е на първо място, но на днешно време всички пият минерална вода, всеки се грижа водата да му е чиста, нали, но когато ходим някъде, примерно някой източниците, където ние не знаем каква е водата, да, може да се зарази човек, може да се зарази. Спокойно може да се зарази. Детски площадки, това са много рискови площадки, защото наистина точно там едно дете може спокойно да се зарази с какво ли не. Кухня. Дъски. Кой от вас ползва дъска, примерно, отделно за салати и, примерно, за хляб, за такива продукти и отделно за месо и риба. Много често всички ползват дъски, дори да имат няколко дъски вкъщи, те ги ползват, те не ги отделят. Това нещо ми е за месото, а това нещо ми е примерно за зеленчуците и там за други неща. Защото когато преди термообработка, при термообработка, дори да има хелминти, яйцата на хелминти, разбира се, че те ще се унищожат. Няма проблем. При адекватна термообработка. Но когато ги разфасоваме на дъската, колко и да ми има тази дъска, те могат да останат на тази дъска. След това нещо, след като режете салата на същата дъска, ми готово. Защото няма месо, няма риба, където в смисъл да можем да кажем 100%. Не, това нещо не е заразено. Няма такова нещо. Обществен транспорт, това нещо не го коментираме, всички го знаем. Насекоми, разбира се. Разбира се, че насекоми, мухи, между другото, това нещо най-много ме избесява, когато седна някъде навън на заведения да се храни и ми накасат мухите на салатата и направо вече съм си представила, направо някакви голяма драма се получавам. Всички ми харесват тези неща, но да. Насекоми, между другото, комари, мухи, това всичко са приносители. Другото, имах още една идея за насекоми. Забравих. Както и да е. Така че виждаме, че има страшно... Може човек да се зарази абсолютно, ама навсякъде може да се зарази. Абсолютно никой не е застрахован. Когато ми кажат, добре, защо плащате хората? Всички имаме паразити, всички имаме някакви бактерии, вируси в организма си. Човек е свикнал да живее, нали, с това нещо, че това нещо е абсолютно нормално. Това е абсолютно нормално, когато не е в повече. И другото, нали, когато говорим за лична хигиена. Миене на ръце, миене на повърхности, примерно контакти, дръжки на врати, всичко това нещо. Добре, толкова ли сме, нали, притърни абсолютно всичко, навсякъде да ходим и да пръскаме. Между другото, бяхме такива, когато беше COVID, нали? И аз ходих с 3 пръскалки в ръцете, но това нещо отмина и оттам насам, нали, живота продължава да е в едно нормално русло, където ние не се шашкаме от тези неща. И на практика, както виждаме, абсолютно всеки може да се зарази. Най-предразположени, така да кажем, това са хора, където много обичат да ядат усолена рибка или примерно веяна риба, месо, как беше думата? Друга, аз забравих. Не е само усолена, пушена. Ето, пушена. И суши. Да. Тя май се е сурова направо. За суши изобщо не коментираме, а тези хора, където идат в България суши, направо, нали, винаги казвам да са живи и здрави милите, защото тук суши изобщо не се прави така, както си е в оригинала. Нали. Ние знаем какво трябва да върви задължително с суши. Нали. Предполагам, че всички знаят. Нали. Това са соусове, където васабя. Нали, те предлагат много, много остри соуси, точно от съображение, че тази риба, ако съдържа, нали, някакви такива гелминти, да могат да бъдат изолирани още в стомаха.
и повишават по всякакъв начин. Още когато поемеш тази храна, да ти се повишава солна киселина максимално високо, за да може да елиминира всичко това. Недопечено месо. Паржоли алангле, някои много обичат, нали, там да разрежеш, да потече кръвчица. Сега, всеки си има избор и предпочитания, не бих хапнала такова месо, но тези хора задължително трябва да помислят и да правят задължително периодически профилактика. Защото суши, ето това е недопържено месо, не знам. Между другото е, нали, такава солена рибка, всички тези пушени месца. Тук говорим, че тези неща, те нямат термообработка. Защото, за да се премахнат яйцата на гелминти и гелминти евентуално, или някакви там гадинки, където съдържат това месо, за дивич. Предполагам, че всички знаят, че дивич съдържа страшно много паразити. И ето, примерно, дивич, където, да, там тези ловци, където ловят тези животинки, то минава през хии това месо, нали, да се прегледа и така нататък, но тези хора наистина много рискуват да имат паразитоза и то много неприятно. Не е само елементарни паразитчета, защото има много по-сериозни паразити, където могат да живеят 15-20 години в организма на човека, да го ощетяват, да му причиняват много неприятности. Той човек да стигне до доста вече реални диагнози, а де-факто всичко тръгва от еди коя си дата преди 20 години. Така че тук трябва да сме много внимателно, както примерно любов към пътешествия. Сега обикаляме навсякъде. И знаете, че има държави, примерно има държави, в които можете да отидете задължително, когато тръгвате в тази държава, вие трябва да се вакцинирате за определено нещо, защото има вероятност да се заразите с това нещо в тази държава. А хора, където много пътешестват, тези хора, където обичат походи, обичат някъде, нали, природа, не само пътешествия. Пътешествия в другите държави, да, това е много голям риск. Но е просто, примерно, отиваме някъде на поход. Най-елементарно, когато отиваме някъде на природа, колко хигиена има? Колко? Да се забършим с мокри кърпички. Ето преди години мокри кърпички нямаше, бе. Добре, че вече има. Елементарно, човек се работи някъде в градинката. Не всички хора, дори когато работят с земята, особено по-възрастни, което ми прави впечатление, слагат ръкавици, примерно, което е нормално, но те просто за тях това нещо е чуждо. Виждаме, че абсолютно всеки може да се зарази. И вече преминаваме рисковете от заразяване. Какво се случва? Намален имунитет. Преди малко, нали, говорихме за това, че човек може да боледува много, особено децата, като постоянно боледуват. И примерно дават на тези деца витаминки, обаче това дете не спира да боледува. И човек мисли, добре, толкова витаминки, защо имунитета на детето не се вдигна? Еми елементарно, защото тези витаминки ядат паразити, където носи това дете. Те са изяли витаминките и детето пак боледува. Това е. Се получава един затворен кръг. Затова първо най-добре да се почисти и след това да се дават каквито и да било витаминки. А не да храниме нещо, което постоянно ни разболява и влияе много негативно на нашия имунитет. Заболяване на жлъчния мехур. Жлъчката. Какво е жлъчка? Това е естественият антисептик за нашите черва. Най-елементарно, в червата да не се размножават патогени или примерно това, където е преминало вече през стомаха. Нали, ако тук говорим и за слаба стомашна секреция, когато много ниско ниво на солна киселина в стомаха, преди малко го казах, нали, затова децата повече имат паразитоза, отколкото възрастен човек. Когато тази стомашна секреция е намалена, там вече няма бариера, всичко отива надолу. Отива надолу, там вече колкото може жлъчката да се бори, нали, защото жлъчка това е естествен антисептик, нали, за червата. Добре, ама когато и жлъчката не работи добре, какво става?
Къде е бариерата? Бариерата няма никъде. И започва да се размножава абсолютно всичко, което не би трябвало да се размножава в толкова големи количества в организма. И се получава какво? Нарушена чревна микрофлора. Това е логично, защото горният етаж не работи добре, всичко тръгна надолу, жлъчката не работи добре, всичко слезна още надолу, червата говорим, че там 80% от имунитета, а ние искаме да имаме хубав имунитет, а имунитета е намален. Виждате логика, нали? Етап по етап по етап и ние стигаме до момента, когато, нали, вече всичко е нарушено. Също така, разбира се, че нарушаване на активност на ензимите и неправилното хранене, абсолютно неправилни предпочитания на храна. Защото когато човек има много паразити, и малко да има, може да няма паразити, може да има патогенна микрофлора. Това е също са паразити, когато лоши бактерии преобладават. И тогава човек казва, аз полудявам без сладко. Или, лили, аз безбленчено не мога да живея. И все го избива на някакви такива интересни, вкусни, странни неща, но повярвайте, тези хора не те искат да ядат това нещо. А това, което седи в тях, изисква човек да хапва това нещо, защото това нещо, паразити, патогени, много обичат такава храна. Сладичко, млечничко, то затова по време на противопаразитарни програми тези продукти, разбира се, по-добре да се примахват. Също така, разбира се, това са някакви нараняване, през устната кухина, ясно, нещо немито и така нататък. Започваме да се заразяваме. Рани, порязвания, когато няма дезинфекция на време. И паразити, това са организми, където живеят за сметка на своя хазяин, където се чувстват прекрасно, когато човек просто ги кърне. И нека да погледнем накратко. Нали, тук просто как се развиват, нали, самия сюжет, как се развива, как действат паразити в организма на човека. Разбира се, първо проникнат във вид на яйца, после започват да се размножават, както всичко. Нали? След това започват да се разпространяват за организма, почват да се хранят за сметка на своя хазяин. И те още когато започват да се размножават, още тогава човек вече има тази симптоматика. Човек вече усеща, че има по-често главоболие. Много често главоболие, ние какво казваме? Много съм уморена днес. Затова ме боли глава. Не, човека да е уморен, глава не трябва да го боли. Просто наистина не трябва. Почва раздражителност. Примерно, обърнете, при децата, примерно, когато хиперактивно дете, примерно, ама хиперактивно. Или напротив, гледаш абсолютно противоположност. То е пълна апатия, това дете мързи го с пръст да мръдне. Ето тук. Обръщам внимание на децата, знаете защо? Защото точно там ми прави впечатление, че внимание никой не обръща. И почват да тъпчат децата още от малки, с какво ли не взимат мерки и в последствие това дете наистина започва да се разболява, а в началото това нещо просто с една добра профилактика, това дете може да живее абсолютно нормално, да не боледува, да няма хронични заболявания на фона на това недоизлекувано нещо, което седи в него. Но недоизлекувано говоря за вируси и бактерии. Преди малко нали казах. Паразити абсолютно всичко, което живее за сметка на човек. А бактерии и вирусите прекрасно живеят за сметка на ресурса на човек. После започват да се размножават, започва това главоболие, почва една разсеяност, човек мисли, че ето, имам проблеми с паметта, ще пия готокола, или ще пия, примерно там, не знам каква билка за памет, обаче тази билка абсолютно не помага. Няма как да помогне. Защото причината не е в това, което мисли човек, че му се случва. След като започва да се разпространяват, това вече говорим за кожни обриви.
Това, примерно, дерматити, сибурея, ам, а, т- ти болести, те са купища. Сега, аз не съм дерматолог, нали, да ги знам всички, но това, кое, когато говорят за псориаз, автоимунно заболяване, нали? Ама при псориаз, ето, говорим вече за сериозно автоимунно заболяване, там също говорим за пропускливост на червата и паразитоза. В случаи най-различни. И при разпространяване много често какво се случва? Болки. Болки в стомаха, болки в червата. Обаче човек не обръща внимание на това нещо. Той мисли за какво ли не, но не за истинска причина. Да, човек може и да няма в повече паразити, но профилактика тя е изключително важна. За да примахнем нашите съмнения и да знаем, да, това нещо направих профилактика, сега примерно, да, това нещо е друго. Разбира се, паразити започват да се хранят за сметка на своя хазяин и след това вече почват инфекции, почват безсъния, почват абсолютно всякакъв вид алергии, постоянните боледувания. И за това се получава един затворен круг. И пак, за какво говорим? Къде е причината? Причината не винаги е това, за което мислим ние. Когато ни боли глава, да пиеме хапче. Нали? Нещо обезболващо. Това не решава проблема. Изобщо. И последствия за организма, разбира се, могат да бъдат много неприятни. Защото личинките на паразитите могат да се разнасят в кръвта из целия организъм и да предизвикват проблеми там, където изобщо не очакваме. Непроходимост на червата, това вече трябва да значи много, много, много голяма колония на паразити. Да, това е не толкова често срещано, но е срещано. Нарушение на микрофлората и киселеността на червата, това е като добро утро. Това е вече изключително често срещано. Когато, примерно, има проблем в червата, задължително трябва да работим в посока премахване на патогени и профилактика в това направление. И вече след това захранване, сега малко се отклонявам. Не, де факто не се отклонявам. Когато кажат, ето пробиотици. Няма как пробиотик да ви реши проблема, без да се почистите. Как ще реши проблема пробиотик? Някой да ми отговори. Няма шанс. Никакъв. И това, че на днешно време вече навсякъде се изписва пробиотик, когато трябва и когато не трябва, нали, това не е много правилно. Първо се чистиме, след това вече вкарваме полезните бактерии. След това, за да направим микробиома качествен, чернодробния. Абсцеси, натрупване на токсини, холецистит, нали, тук говорим за жлъчката. Всичко това нещо е абсолютно взаимосвързано. И затова профилактика и комплексен подход. Защо, когато говорим за противопаразитарни програми, не трябва човек дори веднага, нали, да скача на дълбокото. Той трябва да подготви дори за това нещо организма. Пневмония. Всичко, което е свързано с дихателни пътища. Панкреатит, между другото, да, има такива. Това даже не предположение, това може даже да кажем така, че е доказано, че панкреатит, когато говорим за диабет, когато говорим за такива неща, да. И там, нали, сега не мога, нали, да изброя всичко, но просто подчертавам, че да, защото когато кажа панкреатит, казват, ама глупости. Не са глупости, изобщо. Всичко, което е свързано с заболяванията, причината много често се намира някъде в начало, на което никой не обръща внимание. И разбира се, това е отслабване, проблеми с имунитета, нали, за което вече говорихме. И всичко това нещо се натрупва и по този начин, когато причината не е намерена и когато просто тушираме симптоматика и вече последствията, няма как да се оправи човек никога.
Да, паразитоз, но недоизлекувани вирусни, бактериални инфекции, гъбички, където всичко замазват ногтите, нали? Ще лекуваме гъбички, ногтите така не се лекуват. Ногтите се лекуват отвътре. Когато човек отвътре изгони всичко, ногтите ще се оправят. Защото ногти са показателни. И другото, което е с тези лакове по този печен лак и всякакви такива неща, то по ногтите много неща могат да се проследят, но на днешно време ни не става. Защото всичко живо е намацано. Трябва една жена да има чист нокът, за да види какъв проблем има. И както започнахме, нали, паразити, те винаги са били с нас, те живеят с нас, то от древността. И в древността хората как са живяли с паразити, те с растения са научили да се борят. И примерно всички билки, които знаем на днешна дата, знаем от бабите, от време оно, то, между другото, и животинки, нали? Забелязвате, че примерно животинки, понякога котка яде определена трева или кученце търчи и яде определена трева, така и хората, ние всички сме еднакви, ние мислим, че сме най-умни, ама не. Но има начин, има фитоподход, с който може човек да си помогне. Да, има и лекарствени препарати, но лекарствени препарати, те работят по друг начин. А фитоподход, тези билки, където ще изброи сега, изобщо няма да изненадам абсолютно никой. Бяла ружа, риган, черен орех, мащърка, чесън, който много хора ни ядат, понеже, нали, мирише. Но има и добавки. Чесън може и добавка да се пие. Градински чай, бял раменец, лайка. Между другото, лайка, тя много добре работи с жлъчката, с реология на жлъчка. И тук пак всички тези билки, те работят да задействат в организма ето тези защитни функции. Да започне организма да работи правилно. И по този начин тази обстановка, която създаваме вътре в организма, на патогени, паразити, ни им харесва, никой не ги убива. Ние просто ги извеждаме. Това не са лекарства. При лекарства функцията е друга. Лекарствата се появяват в организма, убиват това, за което са създадени и след това нещо, нали, тяхната работа е приключила. Докато с добавки и с БАДи те не работят така. И Парашилд има програма Парашилд и има програма Парашилд Плюс. Парашилд Плюс е по-мощен вариант. Но Парашилд тук говорим за синергия на компоненти и комплексен подход. На първо място имам вода Coral Mine, която ускорява извеждане на токсините. И другото, което е, тя е с много малко молекула. Тя влиза в клетката, почиства и извежда това, което ни трябва. При положение, че обикновена вода, тя просто няма такава функция, такива свойства. Суперфлора, ето тук говорим за пробиотици, но пробиотици в тази програма, те се така, да кажем, вкарват в процеса малко по-късен етап. Отначало работят едни билки, след това вече добавяме суперфлора малко на по-късен етап. Сяра, която защитава от автоимунни реакции. Парафайт, това е вече цял комплекс билки. И Coral Repay, който чисти от организма токсини, предизвикани от паразити. И когато говорим за тези добавки, примерно Coral Repay, обърнете внимание, той допринася за възстановяването на чревната микрофлора и нормализира храносмилането. Също така, той много добре работи с лигавиците на червата и на стомаха. Винаги говорим за лигавиците, да си подпомагаме допълнително. Парафайт по същия начин допринася за възстановяването на лигавиците на червата. Ето за лигавиците никой не мисли, а това е изключително важно. Сяра, тя защитава от възможна алергична реакция по време на противопаразитния курс, намалява окислителния стрес, подобрява състояние на кожата, на косата и на ногтите. Между другото, сярата, тя е по принцип хубаво да се приеме периодически. Чисто така за профилактика.
Суперфлора, Coral Mine, Сяра, Парафайт и Coral Repay. Перфектна синергия, която работи много добре и пак ви повтарям, ние не убиваме никой. Защото като кажат, защо трябва да убиваме някой? Не, ние не убиваме никой. Ние създаваме непоносими условия на същества, които не искаме да живеят в нас. Това е. Ние не правим нещо, ние не приемаме лекарствени препарати и така нататък. Другото, Парашилд Плюс, който тук не уточнявам, това вече е по-разширена програма. Тя наистина по-мощна. Там вече има и черен орех, има асимилатор, който подобрява допълнително храносмилването. И има и корал от мравчено дърво в селен. Корал от мравчено дърво, това е много силен, много силна добавка, противовирусна. Да е и антибактериална, но повече противовирусна. Ето тези, където имат постоянно херпес и някакви такива, където постоянно им излизат, постоянно и непрекъснато. Тук говорим за вирусно натоварване и разбира се, ето примерно корал от мравчено дърво работи много добре в това направление. И когато минаваме програма, какво е? На половин година. Какво трябва да правим? На половин година, примерно. Най-добрият вариант. Пролета и есента. Човек да прави противопаразитарна програма. В тази противопаразитарна програма, пак ви казвам, ние не говорим само за паразити. Ние говорим и за бактерии, и за вируси, и за патогени, и за гъби. Всичко, когато работим с всичко това, след това вече захранваме организма с витаминки, които искаме да приемаме. И по този начин правим профилактика. 2 пъти в годината. Децата има схеми и за детски противопаразитарни програми, където задължително трябва да се правят на деца, особено деца, където имат алергия, деца, където постоянно са болни, обаче не могат да намерят всъщност какво му е на това дете. Не могат да намерят причината. Правете противопаразитарни програми. И профилактика против повторно заразяване, ние постоянно се заразяваме. Това е нормално, хора. Защото ние не можем да живеем в капсула. Елементарно. Говорим за хигиена. Миене на ръце с сапун и обработване на антисептик на ръце. Постоянно, непрекъснато с антисептик не бих препоръчала, но поне на повърхностните, където не сме сигурни къде се намираме. Седнали сме някъде, виждаме, че хигиена не е много окей, има антибактериални кърпички и спрейчета, където просто да направим дезинфекция за всеки случай. Измиване добре на плодове и зеленчуци, зеленолистните преди консумация, накисване за определено време, примерно плодовете могат да се обработват с вода, с сода, малко да се добави. Салатката също може да се добави в водата малко сода или оцет, да пристои малко, след това измиваме, консумираме. Елементарно, но по този начин, разбира се, правим добра профилактика, да не се заразяваме много бързо, постоянно и непрекъснато и да развъждаме там някакви колонии от тези паразитчета. Пием само качествена вода. Разбира се, трябва да сме внимателни с термообработка на меса и риби. Кой има тук? Тук има едно детенце. Не се къпим във водоеми. Тук говорим за езеро. Примерно, когато се къпим в река, това е едно. Когато се къпим в езеро, ето точно в тези водоеми, разбира се, че там има много застояла вода. И когато човек се къпи, разбира се, той иска, не иска, в устата му попада тази вода. И заразяване от такива водоеми може да има. И когато работим, примерно, в градинката, когато има животинки, да се мият ръце, а не, примерно, да се храним, да се галим котито в същото време и потом с тези ръце да взимаме храна от чинията, много ясно, че заразяване ще има. Колко и да давате противопаразитарни хапчета на кучета и на котки, особено на кучета, това куче се извежда, правят се разходки, няма как. Особено на дете няма как да забраниш то да се гмурни в
в този домашен любимец, защото те са много сладки, нали, затова все пак ги вземаме тези животинки. И какво е хубаво да се включва в храненето? Това е антихелминтни свойства, какво съдържа. Това е дженджифил, чесън, за който вече казах, че много добре да се консумира. Ако човек не иска да мирише на чесън, не му е приятно. Да, има и добавка чесън, където концентрация е много добра във всеко хранене да се взима по един брой. Черен пипер, куркума, мента, лайка, нали? Но тук говорим, когато говорим за черен пипер. Разбира се, трябва лигавиците на стомаха да са ви окей. Ако са ви наранени, ако трябва да се заздравяват тези лигавици, тук не прекаляваме с черен пипер, не прекаляваме, примерно на карамфил, звездичките на карамфил могат, нали, да се дъвчат, това също това много добре работи, но ако човек има проблеми с стомаха, дори билка може да го раздразни. Тук трябва просто да сме внимателни. И искам да ви благодаря. Надявам се да бях полезна. Не исках да съм толкова дълга, безкрайна, нали, като предишния ни вебинар в женското здраве.